Здравейте, хора, ние сме в Гена Геймърс и днес ще играем на Minecraft City и да се надявам този клип да ви хареса. Хаштаг 3. Накратко епизод 3. Да, забравяш, че е епизод 3. Да, епизод 3 е, хора, да знаете. Епизод 3. Поречката мен лично ми харесва сега се получава. Защото има Проблема е, че правим 1,30 минути и един магазин с 300 зора го направихме. Да, и това пък фонтан, който видях, че правихме. А също в миналия епизод за тези, които не са гледали, могат да го видят. Правихме този път. Той направи някои неща извън кадър. И тези градинки с тези таковата. Лампички. Лампи. И да. И чао. Добре, спирам вече да правя път, почвам да сванам да пътя го направихме с 300 зора, а фонтана... доста объркваци става. Да, много беше объркано. Изобщо всичко беше страшно. Тук направих едно кръстовище. Да. Направихме и колело. Нали? Да има завъртулки. Може би ще направим нещо като такива колички. Може би, че трябва да почнем да строим, да правим пътеки. Какво ще кажеш? В смисъл, количките според мен ще са такива. Сега ще се опитам да направя. Няма да правим коле. Просто го правим така. Запустяло, чисто на сграда. Хора, къде са копчетата? Коп. Сега ще викна тук 68 човека да населят този град. Искаш ли? Не. Не. Тогава тихо. Чакай сега, забравих извъниш. Как се правих? Нещо се обърка. Може би... Имам предвид такива колички. Не знам, не съм много добър в билдинг. Просто съм виждал някъде някакви такива. В момента както се представям, се опитам да я построя. Брат, ти я правиш по-голямо от пътя, бе. Пътя е 3 блокчета. Да, и колата ще трябва да е 3 блокчета. Колата е 3 блокчета, де. Ти я правиш 2 пъти по-висока от хората. Нещо такова трябва да е. Не знам, не мога хора. Предавам се. Няма да правим коли. Той е билдър, аз не съм. Толкова не може да направиш едно е така. Виж. Я, каква? Вау! Айде да е малко красива. Махай я! Без коле. Добро утро. Да, аз да правя ли от другата страна такова пътя? Да. 3 блока и той да знаеш. Да. Имаш пред тротуар. В смисъл... Да. Може би трябваше да слушам музика. И без музика можем да изкараме. Помощ искаш ли? Не. Типа кога го направи? Току-що. Да ти хелпнем малко.
трябва наистина да почнем да сложим малко музика. То някакво да казваме, това е проблем. Да, ние се изказваме в епизодите с всичко. Но хора, този клип колко просто е мълчалив. Може би си пуснете вие музика. Да, пуснете си музика и гледайте клипчето. И без звук още ти го гледайте, той е мълчаливо клипче. Ага. Мълчалив клип. Много. Това ли е най-мълчаливия клип? Той ние си изказахме всичко в първите 4-5 клипа. А що ги правиш тия по 4? А, да. Три бе. По 4 са, бе. По 3 са. Броиш ли? 1, 2, 3, 4. Ми да, защото виж колко е дълъг пътя. Ама да правя то... по дължина на пътя. И ти ги правиш по толкова. Не, защото аз мислех, че и от тази страна също ще правим. В смисъл, да. С това колело ще бъде много трудно. Звънят ми. Човек, как трябва да стане? Аз го направих, виж от мене. Копирай от мене. Аз успя да го направя по магически начин. Добре, Направих ли го? не знам. Не. Къде ще бъде моста обаче? Не знам. Сега тук имаш мини обърквация. А тук сам трябва да го измислиш, така да го направиш. Така става ли? Ей. Малко е странен пътя, но как и да е. Пътя на хора. Човек, издигни се нагоре и виж, това прилича на някакво човече. Кое? На някакво животно с, де знам, с такова. Не ми прилича на нищо. Уши, човка. На мен на нищо не ми прилича. Аз ще прегледаме, аз ще видя на нещо. Аз ще видя на нещо. Окей. Мисля, трябва да правим къщи.
Тук какво ще има? Или... Искаш ли виж? Ей, тук да има едно едно такова. А, Кажете го. Мали... Хора бе, това където се вървиш на него бе. Мост, един мост. Ей, тук виж. Да... Вече преглеждам аз едни неща. Баш по време на клип. Какво? Ей, тук е един мост. Да направим отдолу една рекичка. Не. Мост ще бъде там. Ами тук какво ще има? Ами... Трябва да ти го обясня. Не знам. Дали това да бъде края на клипа? Брат, ние нищо не сме направили. Да, ма е дълъг. Колко? Еми не знам. Тук какво ще има? Нищо. Ма не го чупи. Само ще ти казах, чупи го цялото, брат. Аз се мъча да направя нещо и го чупи цялото. Еми. А го уреди цялото. Неп, няма да искам. Ще бъде само на едно. Аз не мога да разбера хора в момента той какво се опитва да направи. Аз се опитвам, така че. Какво? Това ще е някакво басейнче. Може би хора. Един вид езерце с трева около него. Няма да зле да го направиш. Добре. Нали не цялото? Езерце с трева около него. Добре, не. Е така. Малко го разтопи. Така. Остава. Хубаво. Чакай. Оправи бе! Нали? Ама не цялото. Даде ме, то пък виж колко много ще стане. Колко много трева. Ами добре. Не сложим пясък. Вместо камъни. Остане градо. Грозно. Ужасно. Гровър. Гровър е грозен. Готово. Айде. Готово, готово. Нищо не сте видяли хора. Нищо. Малко шугаркейнче. Чакай, аз ще ги оправя другите. Не, аз ще... Добре. Аз ще бъмня. Не навсякъде. Така не. Само така да седи. Добре, и така става. Хора, получи се доста яко. Не знам. Вече наистина, вече мисля да е края на клипа. Ами... Да. Защото... Не знам. Сори, ако е много къс клипа. Не съм аз виновен, никой не е виновен. Аз викам тук да приключим клипа в езерцето. Аз няма да се впезда. Това ще съм шугъркейн. Добре. И да. Чакай
Е да не чупа нищо. Давай, Добре. да е края на клипа. Тебе чакам. Еми, да. Да се нагласиш какво е. Да. Не знам къде да застана. Добре, ей тук ще застана. И да, хора, надявам се да ви харесва клипа. Ако е така, лайк, subscribe и да. Бай-бай. Бай-бай.